Сериозна реформа на върха на прокуратурата целят промените в Конституцията. Същото важи и за Висшия съдебен съвет. На този фон проучване каза, че има редица дефицити в работата на държавното обвинение. Мой събеседник по темата е председателя на прокурорската асоциация Владимир Ников. Здравейте и добре дошъл. Благодаря. Случайно или не, нашия разговор съвпадна с новината, която градската прокуратура разпространи днес за прекратеното дело Барселона Гейт, но вие като човек, който не работи по него, сигурно нямате какво да ми кажете. Не бих могъл да коментирам дела, по които не съм запознат. Не би било коректно, както от гледна точка на юридическата квалификация, така и на фактическите обстоятелства. Дали обаче работата по този тип дела с висок обществен интерес, под този знаменател слагам страшно много, които с вас можем да върнем назад във времето, е оценена в този доклад, който Института за пазарна икономика коментира преди дни, в който каза, че прокуратурата у нас излиза много скъпо като дейност заради многото хора, които работят там и на фона на ниските резултати, които излизат. Ако сте съгласен с тази констатация? Статистическите данни са нещо много важно. Разбира се, ние трябва да видим какви са фактите и да отчетем какви са статистическите показатели относно издръжката, образно казано, на прокуратурите в Европейския съюз. Оттам нататък, обаче, за да бъдем коректни, трябва да анализираме защо имаме такива цифри. И аз мога да кажа следното. Българските прокурори в никакъв случай не извършват по-малък обем работа от нашите европейски колеги. И ще се обоснува защо това е така. Без, разбира се, да отново да отричам цифрите. Въпросът е концептуален. Той е многопластов. На първо място, какво законодателят и обществото искат да свърши прокуратурата? Какъв обем задачи и функции са й възложили? Най-общо казано, българската прокуратура извършва огромен обем работа в различен диапазон. На първо място, извършваме така наречените проверки. Това са всякакви сигнали от граждани, които имат свободен достъп до прокуратурата. Нещо, което, уверявам ви, в редица европейски държави е непознато. Да, защото в България е много така разпознато от голяма част от обществеността да плаши всеки го с израза «ще дам на прокурор». Да, той е придобил гражданственост и това е въпрос на правосъзнание, на култура, с която ние трябва да се преборим и да изкореним. Защото ние така не сме полезни на хората. Оттам нататък ние имаме функции в досъдебното производство, фазата на разследване, където действително упражняваме надзор върху разследващите органи и събираме доказателства. Оттам се явяваме в съдебна фаза пред различни инстанции. Има и още един елемент. След като постигнем осъдителна присъда, изпълнението на наказанието отново е функция на прокуратурата. Ще дам един пример. В редица европейски държави, например в Франция, тази дейност се осъществява от специализирани съдии. Българската прокуратура, освен това, има правомощия и функции в гражданското правораздаване, в административното производство, защита на публичния обществен интерес. Освен това, трябва да ви уверя, че българските прокурори са най-лесно достъпни спрямо колегите в Европейски съюз. Тоест, ние сме винаги открити, гражданите могат да дойдат всеки един момент да се срещнат с прокурорите. Ако насложим всичко това, ще се окаже, че ние извършваме доста по-голям обем дейност, отколкото други европейски прокуратури. Това обосновава и необходимостта от по-голям брой прокурори, повече които да могат да извършат тази работа. Защото и за администрацията също в доклада пише, че е твърде много. Разбира се, администрация, но тук опира и до въпроса за достъп до правосъдие. Опира от това как е структурен. Искаме ли във всеки един град, населено място да имаме съответно прокурор и съд и хората да имат достъп до тях или ще вървим към реформа, например, да съкратиме това за и да има за окрупняване. Нещо, което прокуратурата направи стъпка преди съда. По въпроса за администрацията. Да, например, скандинавския модел. Там администрацията е намалена многократно. Но защо? Почти 100% електронно правосъдие. Липса на хартия носител. Нали знаете, че темата за електронното правосъдие е стара, колкото и аз не знам тя колко е стара, вече. Но тя е важна. При профила на нашето население, при не до там голямата грамотност все още, при липса на интернет достъп на редица населени места, това ние да отрежем тези хора от възможността да боравят по стария начин,
категорично няма да е полезна. Да, казвате, граниче с отказ от правосъдие. Практически така ще се получи. Да, въпросът е защо, вашето обяснение какво е, не се използва пълния капацитет на контролните органи в България, които също могат да правят голяма част от тези проверки, за които говорите, а не прокурорите. Този въпрос също е поставен многократно. Той тежи десетилетия наред и е много сложен. Отново, това е липса на воля, достатъчно натиск, бих казал, дори от обществеността, която да принуди съответните органи да работят така, както те би трябвало да го правят. За да не се налага колегите прокурори да се намесват в подобни казуси. Впрочем, един от упреците към прокуратурата е, че се намесва в редица административни казуси и така нататък. Но практически това се прави за защита именно на обществения и на публичен интерес, когато някой не си върши работата. Така е, обаче цифрите показват и нещо друго. И с вас сме говорили и с много ваши колеги, че всъщност когато се анализира работата на правосъдието, отваря малко темата, не само и прокуратурата, има магистрати и магистрати. И като съпоставим обема свършена работа от ваши колеги от една страна в цивилното правосъдие и сложим тези, които са под пагон, нещата изглеждат много различно, защото както и вие знаете, има магистрати с по няколко дела на година. А заплатите са почти еднакви. Така е, има разлики, но тук отново трябва да отчетеме каква дейност извършва съответния магистрат. Защото даден прокурор не работи само по наказателни дела и неговата работа не може да се отчете само с брой, да кажем, обвинителни актове. Тоест, прокурорите от по-горите инстанции осъществяват контролна, ревизионна функция, изпълнение на наказанията, надзор върху местата за лишаване от свобода, един куп други задачи. Не би било коректно да се подхожда по този начин. Да, разбира се, анализ, оптимизация и рационализация са възможни, има съответни модели, но това трябва да е на база наистина на сериозен анализ. Между впрочем, също европейския опит сочи. Ще ви дам един конкретен пример. Пленската прокуратура преди години работеше по съвместен екип за разследване с прокуратура в Германия по сериозно дело за трафик на хора и пране на пари. Оказва се, че там екипа, който се занимаваше с въпросния казус, в продължение на близо 2 години работеше само по това дело. Докато колегите от наша страна успоредно с това осъществяваха огромен обем работа по препски и досъдени производства. Тоест въпрос е какъв е профила на делото, доколко е обществено важно и какъв ресурс следва да бъде насочен там. Пак казвам, оптимизация е необходима и възможна. Да, сега като говорите обаче за ресурси, аз гледам пак данните, които казват, че основно парите отиват за заплати и много по-малко за капиталови разходи в прокуратурата. Аз си спомням и времена, в които, то сигурно още и на места е така, сградите изглеждат ужасно, хората работят в ужасяващи условия. Защо нищо не се променя в тази посока? Какво е вашето обяснение? Първо бих искал да кажа, че човешкият ресурс, човешкият капитал е най-ценния за една такава така система. Е, за да имаме резултат, ние трябва да имаме високо мотивирани и високо подготвени специалисти. Които обаче не могат да работят където и да е при всякакви условия. Разбира, нали, се. И тук въпросът е ресурса, който се осигурява с оглед да може да се постигнат тези цели, да имаме, разбира, всяка една среда би била по-добра за качеството на работа, за достъпа на хората и за крайния продукт, който те ще получат. Но този въпрос е и във връзка с програмното бюджетиране и действително много от съдебните сгради, тук включвам не само сградите на прокуратурата, но и на съдилищата, имат нужда от сериозни инвестиции. Така е. Въпросът е доколко кадровия орган сега може да се справи с това при изтекал мандат и при бюджет, който не е ясно как ще изглежда следващата година. И като говорим всъщност за по-глобалните проблеми на съдебната власт, няколко пъти вече имахте повод да кажете, че предложените промени в Конституцията по начина по който са, трябва да бъдат ревизирани, поправени, редактирани, която и дума да изберем, смисъла един и същ. Имате ли притеснения, че ако те минат в този им вид, в голяма степен, всъщност по-скоро ще има негативен ефект в прокуратурата, особено пък ако говорим и за мандата и правомощията на главния прокурор? Не само притеснения,
категоричната убеденост на професионалната общност, че ако не бъде проведен сериозен дебат, ако не бъде взети предвид аргументите, които се сочат напълно разумно, резултатът ще бъде катастрофален. И този резултат няма да е добър не толкова за нас, прокурорите, той няма да е добър за обществото, за хората, които на гърба си ще усетят за какво става въпрос. Тук в случая мога да посоча, че има безпрецедентно единомислие между магистратската общност, прокурорите, съдиите, следователите, научната общност, видните конституционалисти, неправителствения сектор. Видяха, между впрочем, борени дни преди настоящото предаване, излезе и така дълго чакания доклад на Венецианската комисия, да, който много точно посочи мотив. Кои са проблемите в законопроекта. Като започнем от това, че практически липсват мотиви и не е достатъчно добре обяснено на обществото и на хората. Каква е целта? Каква е стратегическата визия за тази конституционна реформа? И оттам нататък може да се прехвърлим по отделните неща. И правомощията на главния прокурор са най-малкия проблем в крайна сметка. Ние искаме в крайна сметка една независима съдебна система и една добре работеща прокуратура. Въпросът е в това, може ли да е независима прокуратурата вътре сама в себе си, при това единоначалие, което е сега? Категорично, а модел, в който прокуратурата е сама за себе си, не е полезен и той не е такъв в България. Всичко е в разумния баланс. Прокуратурата, като част в съдебната система, тя трябва да има независимост, за да бъде защитена от нерегламентирани влияния. Вътре в прокуратурата. Вътре в прокуратурата трябва да има механизмите, разбира се, професионалното ръководство да не може да влияе върху убедеността, вътрешното убеждение и как съответните прокурори процедират по конкретните дела. Този въпрос обаче не се решава с въпросните промени, които са предложени. Защото резултатът ще бъде практически ликвидирането на Висшия съдебен съвет, който олицетворява единство и трябва да брани независимостта на съдебната система. Прокурорски съвет, който ще бъде доминиран, не, но директно контролиран от друга власт. Това е законодателната власт. Само трима избрани професионални магистрати, съответно двама прокурори и един следовател, срещу шестима избрани представители от законодателната власт. Срамежливо, така се прокрадва, че това е обществена квота. Тя по своята същност не е такава, а е политическа. Сега, нали, и двамата сме наясно, че в тази квота, ако нещата се запазят по този начин, няма да влязат случайни хора. Все пак се предполага, че ще са хора с правни познания, нали така? Но пък казвате, зависими от политическата власт. Разбира се, горещо се надявам, че колегите, които ще влязат, какъвто и да е формата и състава на кадровия орган, който управлява съдебната власт, ще бъдат професионалисти с доказани професионални морални качества. То, впрочем, това е изискване и на Конституцията и на Закона за съдебната власт. Проблема е друг. Всички ние знаем каква е ситуацията в България. Ако в момента има някакви съмнения и специално прокуратурата обвинява назад в миналото, че допуска някакви политически и някакъв друг тип вмешателство. По какъв начин ние решаваме този проблем и този недък? Като засилваме политическото представителство? Очевидно това е откровено контрапродуктивно. Въпросът е дали ще успеят депутатите, докато стигнат до второто завъртане на тази конституционна процедура, да преосмислят по някакъв начин и да редактират част от тези текстове, консултирайки се, може би не само с правната общност, а и с експерти вън от нея. Благодаря ви много за участието. Това е финала на предаването днес. Останете с нашата програма.